по-малко в клинч, за разлика от първата Муай Тай битка, която като цяло двамата влизат много по-малко в клинч, за разлика от първата Муай Тай битка, която гледахме. И мисля, че това се дължи именно на добрия бокс на Попов, който показва и доброто движение с краката. Отново комбинация, първо в тялото, после в главата. Използва един лоу кик накрая. Доста добре контролира дистанцията, играе доста така интелигентно и с доста мъдрост Радослав Попов, винаги, въпреки крехката си възраст. Просто понякога е нереално, като видиш някакви момчета на тия години играят вече като хора с над 10 години опит на професионалната сцена. Но просто те толкова много са играли на аматьорските вериги, толкова много са гледали клипчета, толкова много семинари, толкова много лагери са били, не, просто въпреки отделно и талант. Просто този спорт трябва да го обичаш, трябва да го почувстваш, защото няма как. Трябва да си просто родения боец, родения убиец, така да го кажа, защото тези момчета още не са ни завършили средно училище, а вече излизат в клетката. Сяйна! Страхотна комбинация сега. Точно преди края на рунда, мисля, че тази атака на Попов затвърди мнението на съдиите, че той е победителя в този рунд. Не знам, не бих искал да съм на тяхно място, защото знам, че това е доста трудна работа, особено когато матчът е доста близък. Ще ми се да видя Петров да не бъде толкова плах във втората част. Надявам се да влезе малко по-агресивно и да се сбие малко повече, тъй като се вижда, че когато остави инициативата на Попов, той е в подем. Наистина бокса на Попов много ми харесва. Чуваме сега публиката тук в Колодрума го подкрепя. Той е местен боец, така че със сигурност ще го вдигне малко публиката. Виждаме, че треньорът му е повдигнал единия от краката. Дали има някакъв проблем с него или просто го разтяга и го намачква. И двамата бойци са изправени на краката си. Никой не иска да седне на столчето. Готови са за втори рунд. Блокира сега лоу-кика Петров. Отново лявото кроше Радослав Попов много добре играе. Местната публика следи с интерес какво се случва в този двубой, защото те имат любимец. Любимец именно тук от Бултърс Моймат. Страхотна комбинация пак. Двамата се сбиват. Силни удари. Доста добра интелигентност на ринга показва Радослав Попов. Не се опитва да го превърне в това в уличен бой, а прави своите комбинации, после излиза от на безопасна дистанция. Разменят лоу-кикове. Може да се струва на хората от дома, които гледат, че тези лоу-кикове са слаби, защото бойците все едно ги ядат като за закуска. Обаче истината е, че тези лоу-кикове наистина много болят. Просто бойците са толкова калени и толкова пъти са ги понасяли, че дори да ги боли, те няма да го покажат. Дори да го боли, няма да го покажат. Сега хубаво дясно круше. Сега и лакет. Отново и отново. Това ще бъде нокдаун. Тези няколко лакътя, които бяха от посока нагоре-надолу, точно така, със сигурност са разклатили Петров и това ще бъде отборяване на нокдаун. И публиката е по-лудяла. Да, публиката е в екстаз. Радо. Заista втория рунд. Той е поел инициатива. Центъра на клетка е негов. Радо Попов надуши кръвта и сега се втурва в атака. Дали ще видим този път победа с нокаут или технически нокаут за него, или Александър Петров ще удържи на атаката. Хубав сега фронткик от страна на Петров. Отново лактите. Сякаш Попов чакаше средата на втория рунд, за да почне да атакува с лакти по-активно и ето, че това сега се отплаща за него.
О, сега Радослав Попов е близо до това да изпрати още един нокдаун, но чуваме сигнала за 10 секунди до края на двобоя. Отново лакти. Ще има ли втори нокдаун? О, сега виждаме, че тези удари. Край нокдаун. О, сега виждаме, че тези удари. Край на рунда. О, Със сигурност рунда. имам чувството, че тук гонга спаси Александър Петров. Да. Със сигурност рунда отива в Да. червения въгъл. Така е, при значи със сигурност ще Радослав бъде с Попов. 10-8 заради нокдауна, което означава, че след първите две части за Александър Петров трябва да бъде задължителен нокаут или поне един нокдаун, за да се добере до победата, защото вече изостава доста в съдийските карти, по мое мнение, но разбира се, тези малки ръкавици, всичко може да се случи, така че не бива да отписваме никого до самия край, защото това може да е много тежък двубой за двамата. Чуваме от двете страни на клетката, подкрепят двамата бойци. И двамата са на ръба на силите си. Да видим кой желая победата повече. Точно така. Тук в третата битка на Real Pain Challenge Unstoppable. Трети финалния рунд. Александър трябва да направи нещо почти невъзможно. Нокаут. О, сега хубаво дясно кроше от страна на Попов. Александър Петров трябва да Опит за направи хубаво наистина ляво нещо. кроше, но имам чувството, че този клинч не е добра идея за Петров, защото изяде няколко лакти миналия рунд. Може би трябва да се опита от дистанция да атакува повече, но сякаш по-активния остава Радослав Попов, дори от по-далечна дистанция. Хубав апъркът сега на Попов, но попадна в гарда. О, това беше бъркане в очите. Едно такова нещо може да сложи край на двубоя. Виждали сме и на много големи вериги в Това знае да чужбина. бъде много неприятно. Как такъв едно бъркане в очите. Приключи В среща. UFC сме виждали двубой като на Леон Едвардс и Белал Мохамед, как едно такова нещо може да сложи край на двубоя. Един от най-добрите бойци именно в стойка в UFC, Джон Джонс, е доста познат с бърканията си с пръсти в очите на опонентите, дали волно или неволно. Аз съм сигурен, че Александър Петров не би го направил нарочно и по-скоро ми се стори, че това беше нещо неволно. С тези малки ръкавици бъркането в пръстите може да бъде опасно, но мисля, че и главният лекар на събитието и катменът Евгений Василев решиха, че битката може да продължи. Радослав изглежда, че е на себе си. Точно така Сигурен е. съм, че ще направи всичко възможно, за да спечели този двубой. Още не са намерили решение за тези малки ръкавици. Често се случва да пръст влезне в окото. Разбира се, не нарочно. Но това... Някои бойци със сигурност го правят нарочно, но това, което знам за Александър Петров, той е доблестен състезател, така че не би го направил нарочно. Радослав сега ядоса. Каква офанзива! В битка. Но сега те разменят удари. Това може да бъде много рисков за Попов, който води в двубоя, но Точно така, продължава да Радослав Попов, натиска гъста. като да се изнервял. Имам чувството, че той няма да се задоволи с още едно съдийско решение, а ще търси победа с нокаут. Хубав лоу кик от страна на Петров сега. Опити за хай кик. Добре го отбягва с движение в кръста. Попов. Александър Петров изглежда доста изморен. Тези хай-кикови не стигат до Радослав, кой продължава да танцува. Сяйна физическа форма наистина и миналия път същия беше. Виждаме, че е доста голям хематом има под лявото